Тренерката Диана Колева ще разшита през новия сезон предимно на момичета, участващи и в девическите отбори на Бероя. В дебютния матч от новия шампионат Старозагорки отстъпиха с 0 на 1 от Екомет 90 Пловдив. Шампионатът за първи път е 17 тима и интересът към женският футбол в България се увеличава. Има не по-малко от 50 отбора, които са до 15-17 години. Но има два отбора, които новите, които не са подготвени. И вчера, например, са паднали един отбор пълден, е паднал с 27 на 0, другия е с 17 на 0. Амбициите пред Беро за новия шампионат. Миналата година девъки до, до 15 години се представиха блестящо. Загубихме полуфинала с а, дуспи от шампиона. И до 17 се класирахме пети. Затова и залагаме ми на младите момичета и надявам се, че до една-две години ще имаме успех. Следващия кръг женски футболен клуб Бероя гостува на Болярки Велико Търново в неделя от 16 часа.